един цикъл, така наречен сезонен. Това са стари наши детски песнички, любимите ни още от, на някои от детството. И ги избираме според сезона. Пролет, лято, есен, зима. Това е едната част. Едната, която песен е също любима на децата, така наречения музикант. Там се запознават с част от музикалните инструменти, тъй като този цикъл концерт за бебоци имаме много малък оркестър, цигулка, флейта, ударни и пиано. Така децата научават по какъв начин, дали цигулката се свири така, флейтата така. Тоест стремим се с елементарни движения наистина да покажем как се свири на музикални инструменти. А втората част влизат част от нашите детски произведения, примерно от малка сцена, които сме ги адаптирали така за тук, за бебешката аудитория и класиката. Като се спираме и на Моцарт, и на Чайковски и други, т.е. стремим се да има и класическия репертуар, примерно както е Папагено, Папагена, Чайковски, Спящата красавица, с малък текст, други детски разиграни песнички, които позволяват малък мизансцен да се направи. Т.е. игрово, така ако мога да кажа, се получава наистина с едно активно участие на сама аудитория и на солистите. Ние се стремим да обхванем детската аудитория от 0 години до 14-15 с презумпция тази публика ние да се я възпитаме, да я отгледаме и да влезе именно в залата. Това не може без участието и на родителите. А на опера водили ли сте ги? Не съм. Това е нещо интересно според мен. Чувала съм приятели, които са водили децата си. Бих пробвала, да. Защо според вас е важно децата още от малки, още от бебета да посещават такива места и да слушат класическа музика? Защото в крайна сметка възпитаваме някакво отношение към музиката и изобщо, освен това, децата си го имат, така или иначе, мисъл, като усещане. Така че това за тях е нещо приятно като преживяване. Включваха се в... То е направено малко интерактивно, в смисъл децата взимат участие. При бебетата и при децата ти няма как да се спестиш и няма как да не играеш активно. Имаме солисти от първите ни солисти, които играят детски, така са по-сложни от Вагнер. Децата възприемат музиката, усещат, независимо, че са много малки, дали е минор, дали е мажор. И имаме случаи, когато децата буквално плачат на минора и тогава родителите казват, те просто е много чувствително детето и при нещо такова, като се появи, т.е. не само тук при нас, то реагира, което означава, че човек се ражда с тази чувствителност и ние се стремим да я запазим. Много добре се възприема Моцарт. Имахме случай, когато едното от децата, година и половина да е било някъде момченце, то си легна на пода и таткото обясни, ни така се преспиваме с Моцарт. А вие, родителите, които в момента ни гледат, например, какво бихте ги посъветвали да пускат на своите деца? Класическа музика, абсолютно и отпред класика, и романтика да бъде, каквато и да е класическа музика, инструментална и оперни има също добри откъси, за да може детето, както с приказките израства, да израства и с музиката, и с поезията. Това много допринася за по-богатото развитие на това дете. И когато то тръгне на училище, то не е ограничено само от това, което има през компютъра и през интернет, което може да го използва.